Когато помпа се повреди, нещо спира да се движи. Може да бъде топлата вода или суровият материал, от който произвеждате вашите продукти. Ние от Axflow можем да ви посетим и да отстраним проблема на място или в нашия сервис. Ние сме квалифицирани да ремонтираме дори и помпите на нашите конкуренти. Предвидливият производител винаги има резервна помпа, която може временно да замести повредената и така не е необходимо да спирате работа. Но тук идва проблема. Сега вече използвате резервна помпа и нямате друга такава. Трябва да си върнете повредената помпа възможно най-бързо. Ние от Axflow разбираме това и сме се специализирали да ремонтираме помпите бързо и качествено. Можем да дойдем и да вземем помпата директно от вашата фабрика. С нашите сервизни центрове вашата помпа ще бъде обратно при вас изключително бързо. Ние разбираме от помпи и сме много добри в тази област. Нашите квалифицирани сервизни инженери могат да ви посетят директно, на място, при вас. Нищо няма да ни направи по-щастливи от това да седнем заедно и да си поговорим за помпи. За да не спира работата във вашата фабрика, е най-добре да имате изградена система за извънредни ситуации при наличието на повреда. Без подобна система, спиранията на помпите ще означават и спиране на производството, което води само до повишаване на разходите. Също така имате нужда от надежден сервизен партньор, както и от стабилен доставчик. Axflow е група, която развива една и съща дейност в цяла Европа с хора точно като вас. Без значение дали произвеждате храни, напитки или битова химия, ще се радваме да се срещнем и да поговорим. Обадете ни се